Istruttivo, dai. Invece sono sto e trichilli 46 quarti episodio. E ho sono anche tu stavo cino vaxus. Ho sto pece sgutili. Mi fece una sneak cooper, altro non dirsi che sta gli di scheletro. Абе, Стефан, обаче този филм, който е с скалата, не е знал Tilted Towers, това е истински филм в другото. Да, това е истински филм, ама не се казва Tilted Towers. Е, да, ле, но ясно как ще го кръст така. Аз не знаех изобщо, днеска видях истинския постър. Да, ясно, бе, няма. Че един бърз пусна тук. Аран червената. Айде. Аз съм на малкото някакъв има тук. Айде, отиваме към Стефан. Проба. Стефан, ти си като Чак Норис. Добре, но е. Горе, да. Това ми е Берто Чето. А. Ами само червената остана. Имам много ракети за RPG. Не, това се ми. А ти имаш такъв ще. Да, имам. Може ли да го стакнеш или нямаш? Ами не, аз го изпих. Това е тук. Към сивата и после двете. Сивата, да. Абе, някой има ли нещо? Синя, емка, зелена? Аз съм с един бърст. Аз имам само една зелена. Аз имам само обикновен калашник. Нищо няма тук. Какво беше това? А, бомба. А, да, бомба. Мога да го споделя да спотна. Стакна, дай. Ето ги! Ето ги, да. На 356. Мама не ни виждат нас. Не, още не. А, да. Едните са към къщичката, по финал. Бият се за дървета сега. Ето ги. Един го свалих. Другия... Оп! Други има ни отясно на 50. Той от къщиката излезе.
Има миниган това. На много малко стана това. И това на малко с миниган. Да, да. Падна. И другия падна. Браво. Ще го дигнеш, нали? Да. Аз имам аптечка, мога да ти дам. Идеам. И Стефан, имаш един на 50 там в гората. Тук, тук при мен има снайпер. Цецо. Идвайте го взимайте. Мерси. Някой да дойде при мен, има снайпер. Ай. Ако иска. Е, сега Стефан идва. Аз имам снайпер. Ами аз не го искам. Аз ще го взема тогава. Цецо, ела да ти да. Дам щит. Окей. Okay. Ето го дръпнах. За какво не го взе този съндък тука, бе? Къде? Не, не, Цецо. Къде? Къде? А, не, не го видях. На кое това там зеленото? Емка. Оп, точно идва на Q-то втори. Спрем ли priority? Да. Резервиран слот имам, здравейте момчета. Е, точно втори спрем ли priority. Добре, дай ми някаква синия зелена МК нещо. Е, не я ли зелена зелената? Тук имаше зелена, бе. Къде е? Дед съм аз. Е, тук е, ела на това дървеното. Е, я долу. А, добре. Май само съм капан не няма. Няма, няма, okay. Аз бях там до сега. Имате ли такива medium патрони повече? Почти не. Добре. Yes. Оп, ето го бе! Диско! Къде е? Диско, диско! Диско, диско. Чули, не го стреляй, само си хъпиш патроните. Прав си трябваше. Идва, ето ги. Къде са? Идват от... мисля, че там къде се би... къде седяхме преди се бихме. Дюгеров, с кой, кой се стреляш? Е, ма той виж къде е! Убихи ми е. То снайпваше отдалече. А, колко съм много там. Цецо, ела, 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 ела долу. Къде са? Тука ли са? Къде са? Ето ги бе! Ай. На хълма на изток 100, 108. О, тука са много, идват и от двете страни. Цесо, давай към тях. Давай. Ето. Един падна. Опа. Опа. Други от ясно до дърво. Зад дървото е. Окей, бати ме лето сега. Верно. Не се знае кой на кой.
някой ма... на Солияко. Мисля, че не паднаха всички. Всичките паднаха. Момче, тук има една аптечка, бе, вземи. И много бързо ще трябва да тръгваме към кръга. Случава някой джампад. А то миниган, кой иска да го вземе? Аз се хилвам в момента, за да ще... 30 секунди. Та аптечка. Стефан, можеш сега да го вземеш едното? Кое? Нищо. А, айде. Чакай. Да, и аз го взех. Другия. Няма ли такова? Какво? Нямаме джампад. Трябва да тръгваме. Не, никой няма, нали? Не. Еми, дайте газ. Би било много трудно, ако умреме сега на кръга. Аз имам две аптечки сега взех. И с ресурсите Алло? Сме зле. Защото много строихме. Здрасти, Фики. Аз искам да питам един екзистенциален въпрос. Няма ли да. Към колко часа сядате, защото аз днеска седнах към 8 май и нямаше никой. Колко покажа, че прадих аз и ти тогава не дойде. А затова питам към колко часа сядате, защото когато аз седнах нямаше никой. И затова станах да си върша някаква работа. И след това видях, че си ми пратил 5 покани по никое време. Аз лично съм ми, различно е, не знам какво да ти кажа. И съм по цял ден онлайн. И при мен е различно. Утре към 7 примерно ще седна, но пък... Добре. По други ден или други ден още няма да игра, така че feel free. Петък, сълта и неделя. Искам да ви кажа само, че Мишо снима. Кажете здрасти Мишо. Там. Ох, аз пък Мишо. Милчо. Да. Милчо. Милчо, да. Кой е Милчо, бе, брат? Але, what the fuck? Кво бе? Нещо не мога да се разбера. Момче, лево, вземи това. Оп, чакай. Ами, вие мога направите още едно парти. Ей, верно. Ама, аз ставам. Не. Те още едно парти с кой? Аз и Тошо. И с Добревски. И с Пако да Хънтер, той е много добър. Той е стример, супер известен. Абе, не е ли Стефан Дилгеров, не ми говори. Да, бе, отвориш V-бокса и веднага на съчет. А, така. Добре, еми, айде до утре тогава. Аре, ето ги! Къде? От Tilted Towers идват. Число? Е, число от Tilted Towers, 140. Стефане, видя ли ги? Не, сега ще погледам. А, да. Ето ги, да. Тръгват по нашия път, където се качихме. Как па не се стихени капан да му служа? Не, верно, отляво строят. Стефане, при тебе. Да, да, вече е там. Падна единия. Това не мога да видя откъде идва. О, отзад. От 250. От 250.
Аравета пак. Свали на линк. Има и много лош тайминг. Има и за бензиностанцията. Ето го при мене! Стефане, видя ли го тока къде взе пелона? Да, не. Ту, ние сега сме зад тях. Някъде и отгоре тази къща стрелят. Скри се зад полицията. Ааа, да. Цецо, каврави ме малко. Добре. Някакви други ги нападат сега май в гръб. Фак. Много тъп от моя страна. Един снайпер ме убил от 150 метра. Те арешти моите къщи. Фак. Те арешнаха и тука. Ей, стана мазало. Ей, с тия топки. Колко ти са момчета? 12 без 10. А, Митко, пусни ще RP да гледам. Добре, веднага. Joinvai. Видиш? Connecting. Някой не се пусна, Стефане. Стефане, ти какво разбра, че Кондил ще има концерт в Tilted Towers и реши на там? Фейл. Не, ти ги си другаро. Ти ги си. Всяка петък вечер на това. Не че са никога такова. Аз съм да. Абе, това е Цецо, леле, бек с приготвил тая буги бомба. Миле. Оле, на синята ма яко се пият. Да, отидка малката.
Вътре е F малката. Това ми отясно на мен. Аха. Е, паси задника. Само да ми провали играта. Има още един там сервета. Да. Бига. Баси задника. Shield potion и имам 4. Вземете го ето тук. Стефане, това за тебе. Добре. Вчера извинявай за преди малко, между другото, но просто по телефона и по-страх си да изгледна и не успях да бе. Няма проблем. Да, защото ти казах, че да, пък се замотах. И после стана матч почнах. Да, въщ храст. Ой, изобщо не е странно. Не. Тото ли нормал? Абе, имате ли медиум булет? Аз нямам даже медиум оръжие. Аз имам 50 само. Обаче това е трети пистолет, който си взимам. Чели вземи ги тия. Строили са на 350. Да, и тук на тия, също. Също са на Dusty Depot. Трябва да ми някакви булец. Те патроните за ламери, Цецо. Здравствате, това е. Патроните за ламери, викам. Ето един. Къде? 30-30 пред Dusty Depot. Но се даде чудно. Да, да, изобщо няма да види, че има храст. Тош, какво мислиш? Не, то затова е сложен тази град, според мене. Оп, двама пред тебе. Да. Да, поне не се мърде да има... Аз съм само храст! Где ся? Уби го, нали, да? Не, само го свалих. Не може да има е поне. Да. Добре, фак. Прайс, мафака. По-близо ли? Да ме ба майка с тази. Аз го свалих. Свалихте ли това при мене?
не сте. Баста прехраст. Фак. Точно обаче това с граната беше прайслес. Беше добро, да, много. Много слабо. 3 кила направих тая игра. 27% accuracy. Да. 16 хита. 210 damage съм направил. Не, 500 damage to players. Цето, ти си. А, добре. Ама Стефан тук ли е? Да. Много се ядосвам да ме пусна на някакво място без патрони. Тук, нали, преди началото на играта. Буткемпа. Саша е мадафака. Стига би извъземните сега са казали, че ще спечелиме. И нека си пики бъде с вас, момчето. Какво пише to deploy Royal X? Защо... Да. Заради това виж много яко. Да, за грех. Малко бавно, ама стоплих. Сте има счупена по къща. И те отиват. Ома, то пистолет, ако ми го даде още един път. Мимитко, ти в началото каза, че, че грабни ти харесва и то тогава се мъчи да ти докаже, че също ще бъде пистолет. Кой пистолет? Лилавия с заглушителя. Митко с началото не ли още не го харесва, ще не взеш да играе с него? Да, не ме пусна. Е, Цецо, искаш нещо супер яко? Да. Супер е, мен ме кефи. Не е лош, между другото. Кефи, ама последната игра ми даде 5. Момчета, как е при вас? Някой идва на мене. Правате ли се? Не сега. Някой го стрелят и не казва. На синята има хора сила. Да. Да, тук са. Вътре в къщата. И са, отвънка са. Точно видя ли го пътейто има? Точно това си мисля, че синзитивите ти е много странно. Шест? Всичко друго ми е много бързо, даже и това ми е малко... Помпа...
Имаме ли? А някой случайно патрони за помпа да не събрал? Те три патрона с тази помпа са 3 кила, бе, Митко. За какво са ти? Е, има мисли, че мога да ги направя. Супер, ядко. Ай, тук. Къде? Идвам. Молчил ви се. Так, колко ти трябва? 24... Ти, колкото? 12. Къде си ти? Тука. Е... Добре. Към фатала или към тия задните да ходим, а? Да, към тия задните. Там не е върни повече. Точно е това е ОП. Граната ще е граната. Аз... Стефан, я вземе готов снайпер. Аз си метнах 3 гранати на нея. Мисля, че никъде нищо не направих. Ма ги изгоних от къщата. То пак е добре, да. Аз мисля, като го използваш за агровейшн просто. Някой ще го вземе. Се получава да, много хубаво. И за чупане на стени също много хубаво. Да, да. Тук има снайпер, също. Някой ще го взима ли? Да, да, Стефан, вземи го снайпера. Като ги притиснеш и почнат да бягат, става неприятно за тях. Да. Защото отвънка трима стоят насочили медници към тях. Хубави са, имат интересна роля с саппорт оръжията в тази игра. И гранатата, и миниган, и рокет лаунчера. Да. Ма най-ново му кейф ме е минигъна. Къд зариди 700 патрона, къд почни да хрелиш. 180 ето ми така. Да, ето са изпостроили. Да, ето кога аз го виждам. Фак, не е такова. Да, там чути нещо. Да. Бутало идват. Деги бе, леле. Браво, Митко. Точно това, видя ли го? Да. Много съм добър. Браво. Внимавай сега. Е, къде ме вкара направо в гащите ми на тъпка? Да бе, ама никой нямаш. Браво. Няма те дадоха много назад тия. И от ляво идват още хора. Дай ми оръжието бе, пак. Май. Те се бият. Оп, идва още един склад, идва. Дюгеров, какво става? Защо ти е чак там? От къде? От ляво ли? Към 100, да. Във високата сива къща на 180. Аз ще ги ресейфам от тук. Оп. Митко ми лай. Е! Браве. А това не знам какво беше даже. Това кетчото му не си. Охо. Спраш, мафака! От сега ти спадне, бе. Е, това беше тъпо сега. Не! Фак! Бро, бе. Ти и кого, бе? Аре! Да, верно. Бих го. Бих един вътре.
Идва буре. Чакай, какво правя тук, бе? А, фак, буре! Дари, не успокой се, в кръга си почти. Добре, добре ми го каза. Абе, някакъв лут за мене, хора. Не, за теб само килове. Няма лут. Е, да, имам най-много, ама. Не. Бах ти рандом съндък с патрони. Някои патрони. Here you go. From your friendly random chest. То ще видят после като ми искат патрони. Някой иска ли кръвателш? Нямам. Взех такъв damage trap. Имаш ючета. Мога да го сложа на върха на нашите. Цецо, ело ти дам узо. Узо гръцко. Е. някой има ли синьо? Зад. Ева, Цецо. Да, секунда. А, това съм имал два трапа. Добре, момчета, верно, дайте му на Митко нещо майно, че той е горкия. Нищо, виж, кой има най-много килл, бе? Съжалете го, не знам. Абе, ще видя сега, като взема златния скари. Аз имам 212 патрона. От тук нататък може игра... ли ми дадеш примерно 3? Да, може да си дам, ел. От тук до края на играта, Митко, всички честове, всички такова събирай. Полшени няма да им ги дадеш. Така е полшени. Мерси. Какво ти трябва? Вече нищо. Да, да, да. Добре. Синием към трябва. Такъв симбърслец, може? Дански превръзки, това ма. Ям, ето къде се скривам за една секунда. Точно още продължаваш да виждаш, нали? Не. А? Go to party screen ми, да. Сега вече пак виждаш. Да, бе, да. Окей. Не дава да се виждат менюцата. Тук ги виждам на 308. Тош, гледаш? Да. Ибам, ей, кой си на... съм го свалил? Да. Той трябва да е на... под едно кръв. С тая помпа от... Тоша, са? Кой не бие? Ста по-може между другото, са има по-голям шанс. Ха-ха-ха. Нема етап, това е по-точно. Някой ни стреля, бе? Май. Не бе, аз сервомеш. Нет, снайпер не сте. Не бе, аз сервовера бях. Сега вече не съм аз. Но не знам откъде идва. Отпред някъде. О, фара да слизаме, тук е тъпо. Леле, днеска Митко на обяд играхме с Стефан и така се пускаме като тебе от Tilted Tower, само че ми лагне на двамата. На Стефан преди така му лагна и завършихме втори на двойки. Ние също много добре справихме и изведнъж да, супер фейл.
Лагна му, умря и след това аз падам и виждам, дава му да строи, виждам, че става сили, следващия момент лак има издърпа настрани и долу. Беше тежичко. Точно това хора ли са, бе? Да. Сигурен си? Да. Не са. И сянката на дървото ли да е, бе? Това като го стрелна, ще съм долу на земята да дигна. Не, там не, там не строите, ще ви видя, да. Да. Цецо, о, стигам, паднах. Какво ти казах? Че точно до него, но всичко отгоре. Да, да. Точно, че ме сбесли. Нямам нито аптечка, нямам нито бинтове. Аз имам, аз имам. Сам си. Точно. Така, така. Това си го пуснах, споко. Добре, това не знам, ако си спиш, ще е толкова тъпо. Yes. Не, ето ги отпред. Другите отляво ми стрелят. Вади револвера, Митко. Какво е? Револвера води, викам. А, това верно. Къде си? Еги долу. Ай, момчета, вижте къде е кръка. Я се връщайте. Умрях там, Митко. А, още ли има, да. Момче ли до тебе? Пред теб. Пак. Види го. Браво, бе. О, е там има от 350. Много съм добър. 350 на върха двама. Стой! Откъде? Ето си беше пострил. Как падне без нас. Е, браво. Някой дига ли го? Да. Да. Само че нямам, не мога да мисля ти дам. Аз имам аптечка. Какво е щита ми остана, той ме дигне и ми остана щита. И кръвта ти е на 100. Момчета, май трябва да вървим, а? Кръвта си я заради, обаче. Ара обаче да ми има отляво. О, точно тази пирамида ме спаси. Кой е стръмна? Аз маркирах това. Някой маркира това, да. Точно тук... има едни... има едни на 105. Пуших и ми гледах между другото. А, добре, супер. Има едни на 105 навърха строят.
Его бе, Митко, двама, тук на хълма. Да бе, знам, ма не мога, не мога. А, бе, тук не, не, горе при нас, бе. Още двама. Още един. Има един сгънатомет. Това е, да. Браво е. Ще дигна сто... Ела в облака. Аз съм тук. Браво. А, трябва да се махам от тук, явно. Аз нищо не виждам. Еми, знам, това е целта. Еми, обаче сме долу вече и не можем да се дигнем. Поне аз. О, фак! Можете ме дигнете сега. Няма проблем, а нека първо да се справят. И съм на един хелт точно. Да. Почвай ги с гръбното мета. Чакай, че ботовете се убиха сами. Ма верно се убиха сами. Вземи. Ау, мерси. Ростев. Няма нищо. Отгоре видя ли го? Отгоре, отгоре. Да. Свали го един с хедшот. Не, браво е. А, другия падна. Да, аз го свалих. С гранатомет. Само патрони ми трябва, нямаме. Никакви. Ела, ето има. Аз успях се кача отгоре. Ей, трябва да влизаме в кръга, който е при тях. Не, не. Не е точно при тях. Фак. Пуснах малко смок. Не! Е, това беше. Уби го това, е пак, ама... Ех! Мра. Уби ме е това. Един човек остана. Уби ме Сторма. Фак! Той беше с храст някъде. Добре, ще ви кажа... Аз бил страничен човек! Не бил тия! О, смятай! Просто се е покрил. Ими да. Точно, а сега е това ще го покажа ли? Не знам. Gold Party Screen ми показва. Показва ли ти? Не, не, само един син екран. Окей, окей. 18% accuracy, 22 хита. Направил съм 370 damage и 4 кила. О, точно много, много късмет ми носиш така. Може, може. Особено за тоя кил с револвера, това беше направо. Това беше скандално. Добре, айде си е толкова. Добре, екипа. Знам, че го казвам, но се радвам, че го чувам. Ужас. Много ми се играе, брат. Особено се е тази игра, колко се смех. Да. Какво стана? Чакаме Тош. Нищо не мога да ви джойна, обаче. Чепче излезна ли? След това? Да. Брат, пърте си стана? Окей. И това с револвера беше мега красиво.
то видя как напълно на рандом стрелях. Прото аз го оставих на 2 кръвсива. Да, не бе, аз му карах 60 демидж. Я... Елате вие при мен, можете ли? Не, аз не. И сега да е започнал даунтайма на серверите. Не ми взеш онлайн. Мене ми взеш и това ти казвам. Пас. Аз така в даунтайм. Аре, точно и твой. Оп, готово, стана. Не, аз не знам за даунтайм. Аз си се знах. Оле, това заради шер... спри си шерплеера. Спри си шерплей. Спрях го. Може би заради това. Не бе, аз отдавам го бях спрял. Тук съм. Оле, какъв човек иска да влезе в групата на Battlefield? Сахин Караца от Истанбул учи във Варна. Нема лошо. Реза Калашников. Получи. Не пиш обаче супер такъв екстремен исламист. Да не е бъдъв чето лайк, мол се. Но се знае. Питай го... Да, питай го на съобщение. Кага магистратура по тероризъм. Малко ми липса, че Light Monster вече не идва в нашите партията. Обаче ако се чуване в нашия игра на Fortnite, веднага го кипвам аз. Харабия. С кое каза да бе. В смисъл, в момента в който влезне, и напишно съобщение, момчета, моля да играе с вас, ще му кажа: не брат, не може, купи си един хиба микрофон тогава. Та игра... Абсолютно. Не се играе с такова. Стефан беше казал, няма как да имаш пари 600 лева за PlayStation и да нямаш 10 лева за един слушалки с микрофон. Харабия. Но това не е стъпно за пари. 15 лева за walkie-talkie. Не е за пари. И в момента за така си говориме. Да, бе, да. Абе, дари първи го каза. Абе, тук е пълно... Дари наистина го каза първи. Като го хуням, що не каже? Ето, каме... Хора, аз ще да пуша. Чао. Иди. Що? А, защото умря. Тук няма никакво оръжие. Ще ни избият. Ето ги. Много скоп много. Йей. Митко, върни се. О, те и отзад идват, момчиле. Да. Чувам и отзад хора. Ай, сега ще без. Нищо не ни даде. Ти успе... Ти взе един пистолет, нали? Някакъв револвер, да.
Тук ли се? Да. Може да ми изчакате 2 минути само? Не. Може. Добре, айде. Защо му точно казал, идвам? Една минута, аре две. Верно три. На третата минута го кикваме, момчета. Ако се забавиш. Да. Нали? Ето той си излезе и без това. А той да. Даже не трябва да занимава някой да натиска. Ще му кликам от вас. Вижте линка да те пратиха на това на чата във Facebook, на Fortnite чата. Ужасни сте. И ужасно закъснявам. Е как бе, 2 минути часовник. Ма ти си излезнал сам на сметки. А, да бе. Не, наистина. Хубаво, ще направя моя парти. И ще игра с Борч Вор. И оттам ще те кикне. Той няма да ме кикне, мен ме харесва. Yeah.
Заради яки влега, бе. Заради яки, много ясно. Оле, обаче напоследък, излизам някъде навънка, примерно резко седяха едно кафе и беше супер тъпо. И по едно време супер дебилното почна да се смея. Пак надари на простотиите. И особено на това супер смешно беше така от сърцето се смях. Като вчера точно му каза, бе, Дарин, какво правиш ти в това парти? Не, с Дарин е супер да си в парти, просто толкова много... Мен ме е много забавно. Да, просто... Много ми липсваше. О, Цецо! Какво играеш? Супер кежул си. Не, моля те, не. Я в Виктор дойде на линия, ако искаш едно парти, може да си направите. Не, човек. Имай малко мюст. Кежулите не заслужават мюст. Това е верно. Ай, вземи си. Яко ли е Цецо? Освен че е тежо името, очевидно му разбрахме. Супер репетитив е и е много глупо въпрос. Мисъл, ако си на 10 или Виктор, окей. Човече, Кнак е супер як, мега зрибена, добра игрица. Шест пъти я превъртях и имало се. На Цецо му казах това. На нея пише 4 плюс години, аз се превъртех за 4 дена. Бегай от тука, бе. Ей, как ми се бърста! Аре, стига, бе! Две игри подред! Ме убива по супер тъпия начин! Отивам да пушим. Не знам да се спася. Къде са? Защо не разбрах какво се случи? В твоята сграда ли, Митко? Там да, бе, нека дойде на момента, в който аз паднах на съндъка. Стефане, къде си? Чупаната. В моята къща. Да. Ай го горе на втория етаж. Само един е Стеф, ти там, как си? Айде. Свали го. Е, тук е, дига го. Къде го дига? У тебе. Виж ли го? Някой в гръб му отзели. Някой в гръб... друг го снайпер, но той е. Няма никой. Не. В гръб снайпер нещо му отзели. Гледай вишката, вишката гледай. Митко, помага му там малко. Ако може да се свичнеш. Но... Не. Никой не виждам там, бе. Няма никой точно. Е, нормално ли да избивам? Горе на вишката е най... някъде си. А, бендич. Ето, ще пусам две я. Цецо, каква е другата безплатна игра този месец, бе? Райм май. Да, бе, ма какво представлява? Не знам. А, тук ще го видех. А, виж какво е сега. Добре, ара лека от мен. Лека. Лека. И аз продължавам да не мога да го видя. Да, да. Да. На вишката ли е? Да, да. Къде го е? Вътре е самата. Стефан го гледа с това оръжие до смертника. Да, патрон е.
И аз нямам много патрони, между другото. 24 за М-ката. Да ходим към силата, а? Ти вече там. Аз бе да. Учи ли? Идаш ли? Има. На помпа там. Стим да взем помпата. Да ходим към тия индустриалните. Да. Май не е лутно, има патрони, така че... Да, да се бери тук. Точно тук направи голяма грешка. Ей съм чето пъти по-добро. Всеки го знае. Everybody knows that. That's basic. Да. Над тебе е другия. Съндък. Сигурно. Не, ако го направиш това, ще го засипеш. Да. Май ще изгори. А не. Чувате ли му? Да. Горе-долу. Горе-долу ли? Долу, да. Що? Ай, че ми са и няма. Стефане, при теб имаш и ти чето малки. Отдолу. Точно под теб. Към ритейл ли да ходим? Може, да. Да. Някой с повече патрони за AR. Не, сега ще кажа. Е, тук пусна. Аз имам 70 само. Значи с колко си да не остана? С 20-30 патрона. Ааа, имам 50. Стефан, ще ми много тъпо, ако беше паднал през цялата дупка. Всичко е преценено. Ето ги отпред. Фака.
Къде е? Къде е? Тук го спалих приема. О, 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 капа! Ма нямаше ли още един? Не има. Не го знам къде е. Ела, не го сте ли, просто не ходи на него. Да. Просто не ходи на него. Има... Не знам къде е тоя пич. Мисля по обратната посока. Да, искам сега ходим към кръга. Да, искам. Ние го търсим този пич в обратната посока, на която той и всеки нормален човек би се тръгнал да бяга. И то би трябвало да се върна за тоя къде го свалих, а... Явно някой го иска. Двама. Къде? Точно построй. Браво, бе. Имче ли, че що не построи? Седеше на средата точно. Не, бях тук за тъбила. Кой стреля още? Още ли има? Аз убих два. Не виждам никой. То беше последния. Убили ги? Убили ги? Да, бе. Последния беше, да. Гледа, Стефан, това как падна до тебе. Какво падна до него? Лок. Някаква стрела. Намерих такова. Файера. Ще вземи го този скар, искаш ли? Хора, ела тук. Стефан, а? Някой има ли... щит? Май не. Не. Медиум булец има ли някой? Аз. Да влизма. Да, бе, Стефане, виж къде има съндък. Да, много интересно.
Винаги го има този съндък. Почти ги строят на 259. В далечината, бая далеч. Нали това строеш, бе? Какво прави? Да. Ще ни дадат от около 250-60 степени на другата страна. Ето ги 239. Зад е там малката къщичка. А, да. Един влезна вътре. То може да е сам. Нямате ли някой гранатомет? Не, аз не. Ще бяга назад сега. Бял в къщата другия. Не, там отясно са 299 другите. Искате да ги заобиколиме тук отясно? Не, там където е дървото, контейнерите. Стефане, това беше суицидал. Лоши идеи дадох. Не съм в лобито. Що излезе? Тук съм.
И върху колко биха степани? Не знам, съм май пак са били с разлика. На по времето беше 2 на 0. Това не съм видял и аз. Да, но... 0 на 5. Густо. Мане и Салах вкараха първото по време. А клетка скачаме? Или скочихме вече? Да, бе, направо скочих. На солки ли сме? Да, бе. На къ... как можах да попитам? Това не е така, хетрик. Един на Салах и един на кой? Лалана. Фирмино. Изкарали са пълната нападателна мощ. Аз съм фарт на сия да чакам, нещо да стигне от това. Вчера вече кой ги вземи тия. Сех, пушката. Е, вземи го това. Аз съм на малката къща. На... Там имаш един. Ми не знам, отгоре влезнах аз. Не видях никой. От задната страна. Сеха ли ти си чак на сивата ли? Добър, ето го! Над къде? Мене! Ти на коя къща си? Зад щупената. Кой ще ми стои? Не сме ние. Помпа. Ето помпа. Аптечки... Нещо... Ето ти това. Ето го. Убихте ли ги, бе? Добихте ли ги, бе? На един беш сам. Да. Аз... Ето ви един щит някой да си вземе. Аз не искам... Взимай щита. Аз ще пия това голямото. Джига ли? Малката беше ли? Не. Малката не вътре. Горе, горе взех кот има. И в синята май никой не е бил. Само един рандъм ли е? Да, той се подстава като нинчета. Сам на складове. То беше си склад, да, но... Шефа, не вземи една колба. Ай, тук. Тук съм бъдъл. Тук има един, бе. Кой сте? Тук долу има един. При мене. Червената къща, коя къща, кажи, дай някъде при теб. О. Браво, мочи. Интересно. Браво. Аз без искам. Но и то не умря от един път. Как
Това съм пуснал това. Там бях аз. Окей. Има един на 114 на дървото тича. На 14 има само. В момента е на 120, момента е на 123 някъде хълма. 120 нищо не виждам. Идем към 14. Той тича. На 9. Къде е горе около вишката или е паднал долу по-скоро? Аз го видях като тича. Май на контейнерите. Тича към вишката. А що не виждам нищо, бе? Ето ги отзад. Виждате ли? И втори. Ти момчета... А? 350. Точно под хълмчето малкото. То влезна вътре в това. В един от тия. Скрил се. Имам 24 патрона за AR. Не знам вие как сте. А, ето го е. Е, тук е в първата. Чакай, идвам. Та синята, нали? Да, мисля. Айде, от. Не мога да те пресиши го ни решете, бе. Абе, момче ли, я ги дай тия ракети. И патрони трябва за яр. Не, сега ще го взех. Ето го пуса. Мерси. Играем с някакви... Нако имам стоп за някакви бандажи с тук. Нямам. Къде? 116. О, даже 164. Да. Ей, храст вече не е храст.
какво стана с ония, би умряли? Убих един. Точно его дясно бе на контейнерите, сега се качва отгоре. О, айде. А, Стефан, това беше яко. Ами няма да ги се бави, няма. Вземи, Стефане. Ако искаш да ги стакна тия гранати, ако ти трябва място. Кой моите ли? Да. Имам място и аз. Е, там са вътре в къщичката. 234. До нас 234. Е, гранатомета. Още един има. 307 някъде. Зад камъка. 254. Уби стакан. Тук е до нас двама. На 150. На 100. На... Заобикара около момчил са някъде. Идва при тебе, Митко. Един. Около дървото. Браво, още. Стойте само в кръга. Момчиле, как се мръдаш, губиш по-бързо кръв между другото. Не, аз просто съм в кръга. Що не е го Стефан? Дигам. Стефан и Мед пак имаш ли? Имам, да. Добре. Оставете ми ги ракетите на мене. Разбира се. Някакъв от булет стреля. Това не беше ли? Ой, хе, той има 10. Лев, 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 вземи. Опа. Просто нещо, откуда ти взе толкова кръв? Не ли? Да. Нещо не съм се хилнал. Момче, Лярд, ми ги дадеш ти... Вземи мед пак, ако можеш. Кое? Аз имам свободно място, ракетите. Ева, ева. Нямаш място ли? Ева, пускай. Ракети, тук са. Къде? При мене. Ама, ема аз съм при те... Мерси. Строят на 68. Е, това е много далече. Да. Хора, по... дайте по-бързичко. Дайте директно към кръга да ходим, нали? Да спустим на джумпада направо. Ама той за нас. Нича, може да. Ще не видят само, това е лошото. А, ето го. 137. Къде? Да, да, да. Точно е тук зад нас. Свалихте го. Браво бе. Взимам му само ракетите. Ми трябват малко патрони и снайпера, ако някой няма не го ползва. И дай да влизаме път, после ще се оправиме. Добре. Тук на джампада, да. Айде. Да. Отясно ми стрелят 74, трима. Да. Той е на много малка диня.
Айде ги горе и те да. Пусаха на джелпада. Фак, ако това ни убие... Сто от тия ракети. Оп, сори. Аз си тъпто мечка. Хора зад нас! Митко, нещо убия тука. На 269 точно стои на теб. До балона. Какво става тука бе? Мазо. Абсолютно. Да. Те са до балона. За тебе някъде. Да. Аре, бе! Абе, няма какво да направиш там тези. Бронирани. Абе, пак не съм в лобито. Джонвам се, не ми правиш спокойни. Остана. Нещо, има някакъв ерор пак с PlayStation-а. Ало, чувате ли се? Аз те чувам. Ами, Митко и Стефан? Тук съм. Е, изкачваме ли? Да. Ау. Аз те чувам. Нещо се... Пронто.
А какво става с тия партията? Идва ли? Чуваме ли се? Чуваме ли се? Да, на другите правили подарък? Да. Митко... онлайн ли е, че не го виждам? Не знам. Чуваме ли си? Пошо? Ако пак ме свърли, ако искате, просто излезте от партито и се чуваме в InGame Voice. И това е. Преди малко така си говорихме с Митко, като играехме.
Ще играем ли още? Стефане? Митко излезна ли? Митко си легна. Ами да, си направим още една. Един тилт ли тавър за лека нощ? А? Айде. Един час съм при нас. Мънки диджей Мирко. Аз се пускам на моето си место, да винаги се пускам тук. Чак сега ли се пуси? Аз съм вече тук. Имаш ли оръжие? Имам няколко мисли. Ще е като ложили узили пистолет. Ето ги отпред. А там виждеш ли?
нали още си там. Е, тук се глава. От деве сварам, сложих три трапа в едната сграда и от деве сварам хора с тях. Мисля, че трети сварих. Ето къде в тази къща всички ми трапове. Опа, още един. Още ли се закачат? Да. Свалим един. Тука долу. Има супер много лут и капан, да знаеш. На първия етаж. Капана трябва да е мой. Идваш ли? Ай, сори. Това ли се фана? Не. Май не. Аз четири трапа намерих в рамките на 2 минути и ги зарязах и изсуших всички. Това не е тук точно пред теб, където е зелена темка. И аз се пробвай да го тригърнеш, ама да избегнеш, да го избегнеш, да видиш дали ще се тригърне. Това не е мой начин. Не, твой. Да, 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 затова да внимаваме. Терминатор 3 гледа ли се? Това колко дебе, че прави, ако стреляш човек? Малко. 12 и 16. От близко разстояние повече, нали, ама ти не можеш стрелнеш, така че от близко. Да. Докато ти зареди вържа, ще умря от това 3 пъти. От някой с помпа. Да. Да, да. Стефан, ти през по-голямата част от деня съм най-ляг, така че като сядаш, пиши. Добре. Нова трудността с най-при това е. Диня го спалиха. Оцели ли го? Да, пада.
Не, не, не. Това друг ли да е бил или същия? Същия спорта. Ми те двама бяха. Найс. Това цели момента. Това беше грозничко. Правим последна или? Айде. Сляга си, аз съм риса. Хубаво. Айде лека. Айде, лека.